Теодора Валерия Марашевска. Според вас какво е партньорство? Партньорството, погледнато от приятелска гледна точка или... Ами като общуване. Не знам, партньорството е... Какво е важно? Ако имаш, например, някаква идея, човек, който застане за тебе... Това е партньор. Да, Какво е важно? абсолютно. Да те подкрепя и по някакъв начин, ако гледате в една посока, нещата да Вървят. се развиват, нали, добре. Според вас какво е важно, за да се реализират младите хора в България? Вашата гледна точка. Ами много е важно в университетите да спрат да се приемат подкупи на първо място и наистина кадърните студенти да са подкрепяни. Качествено образование. Да, качествено образование и най-вече абсолютна така, чистота, нали, всичко да е над масата. Какво бихте казали, за да заредите с позитивизъм вашите връстници, или какво бихте направили, за да предизвикате от тях усмивка? Ами, за да ги заредя с позитивизъм, знам първо така да им пожелаем да се събуждат на време, най-вече да не се притесняват да хванат живота си в свои ръце, защото това е много важно. Нали. Не трябва нали, винаги... Хубаво е да има приятелство, да има партньорство, но не трябва винаги нали, да се чака някой да ти помогне, за да можеш ти да тръгнеш напред. Нали, сам трябва да се събудиш. Това е най-важното. Относно усмивките, не знам. Просто прегръдка, например, или целувка приятелска. Благодаря. Бихте ли показали как? Може да я прегърнете своята приятелка? Да, естествено. Да, ние че се прегръщаме така, че това не е проблем. Добре, благодаря ви. И